И ето това, което виждате, е касис. Виждате колко е малка пръчката и въпреки това е завързало плотче. 1, 2, 3, 4, 5 плотчета. Едри. И то от пръчка, която е вкоренена от есента. За първа година завръз. Касис е изключително вкусен плод. Тези, които сте го опитвали, знаете това. Сравнително лесно се отглежда. Това е друго да ви кажа. Това плодче е напълно озряло. Трябва да го опитаме само. Планът ми е да си направя компоти от касис и сок. Ако и вие харесвате касис, пишете в коментарите. Лично на мен, касиса ми е една от най-любимите култури. А, мравчица. Една от най-любимите, защото е много вкусен и се отглежда сравнително доста лесно. Ето ще ви покажа и други, които са завързали. Смисъл, не е само едно, което да е завързало, има много още. Ами ако ви е харесало това клипче, може да се абонирате за канала ми и да поставите палец нагоре. Чао!